Сминава това, покажи го. Ап. Мале! Това е борда. Оксел, да. Оксел борда е там. Ой, бордия, знам, бас го казвам. Оксел. Той се засилва! Дай! Малко мръдна. Ще прекъснем клипа за малко. И да, той падна. Той се изръси, връщаме се. След кратка пауза. Той се сиде. Чай да видим всяка голяма зазилка ще направи. Той там играе Clash Royale. Бах ти засилката. Йой, гати за силката. Това къде е отидела? Ей, там. Идва. Идва Бай, бах ти засилката! Идва нашия пич. Я е тук да снимам. И дай. Няма. Да. Ти вече мръдна. Спираме пак. Връщаме се. Трети опит. Една кола малко Не го пригазите. прикази ни нещата. Я погледнете на този стоношките, вижте как са хубави, купете си ги. Кажи откъде си ги купил, бе. Топа ни откъде си купил стонок. Магазина? Не го знам. Топа не го знам. Базара. Колко ли е? Ама 26. Бах ти, не банче. Та може почваме игра. Вижте, той се засилва. Засилва се и ми вика на мен, бягай. Опит трети е това, дали ще го мине? Снимаме. Ще мине тръц. Доста е дълго, не може да мине. Да. Опит четвърти. Къде е? Гледайте, чай, аз ще го следвам. Ние го следваме, този Стефан. Стефан много малко засилка прашва. Иди някъде до така по-далечко. Чекай, започвам, то не е познал нищо, чек. Гледа, пуснах и нищо не пуснах. Не, удари. Вижте хора. Опит печи. Тетарина. Тетарина, стана гумбам. Опит печи. Малка засилка. Минава го. Няма хубава засилка, Няма хубава засилка той. Трябва да има... Не, ти по-скоро се удари в камъните, погледнете какво се случи. Последен опит, ако не го направи, дислен ще им да. Възгънса. Прави засилка, направи голяма този път. Ма чай, той тя ще засили. Това беше... Той не успя да го мине и ще видим другия.